То се очакваше. Как сме с времето, ама май поизоставваме. Ами изоставяме, 130 км сме минали. Тук вече не се разбра. Я да видим, какво се вижда тук, ме малко май страх от високото, ама... Изпускайте нещо долу, защото е много далеч до там. Абе, нямаме ли ластици, нали? Нико Стаси. Дидо, ти умря от скука, човек. Направо. Не, виж. Оле, другия оператор. Абе, хора тук коли се движат, бе, стига сте бягали. Ето тук правят скокови с бънчи. Мога приближаваш, ако искаш, знаеш как. Ела на средата, чакай. камион ние ще тръгнем. Не, просто е невероятно. Добре, после... Не, отпред. Снимаме, да не мислиш, че не снимаме. А лента имате ли? Лента? Абе, намира се. Много мотори, бе, не ги фаща камерата. Решително.